8 площадки. По 8 стъпала между площадките. Дървен капак. Скърцане на дървен капак. Всеки ден. 30 години. Не. 32. 32 коледи. 32 великдена. 32 рождени дни. 32 именни. Вече се запъхтявам. Много често ме хваща нещо за гърлото и стиска. Страх. Сигурно е страх, защото няма какво друго да е. Страх ме от високото. Сега съм си изправил ризата. Тя ще изсъхне след половин час. Обличам се и тръгвам. Вратата не се заключва от половин година. Мазилката се улющи след зимата, защото беше много влажно. Тук зимите са влажни, но тази бе по-влажна от обикновено. Кулата е строена през 1777 година заради часовника. Часовникът пък го монтирали австрийци. Те разбират от влаги. Единият да вземе и да остане. Единият австриец. Залюбил се с наше момиче и останал да навива часовника. Синът му също навивал часовника. Обаче синът на сина му си заминал в Австрия. От тогава си го навиваме сами. То не е нещо сложно. Като слезе камъка додолу, трябва да го качиш пак горе. И той бавно тръгва да слиза. И после пак го качваш. И самодървени чарковите. И нищо не им става от влагата. На часовникът нищо не му става. На хората им стават разни работи. Това времето е човешка измишлятина. Аз като се кача вечер на кулата, защото и вечер се качвам. Денем се качвам да го навивам. Вечер за мой кеф. Та като се кача вечер и си гледам. Какво става на земята? Избия часовника 9 пъти и почват да гаснат прозорците. Лягат се. Защото им е дошло време за лягане? Не. Защото така е прието. Обаче като погледнеш по-нагоре, звездите си светят, облаците си вървят, вятърът си духа. Ако му се вали дъжд, ще се повали и след 9. Торец си има навсякъде.
естествен ред. Може и Боже да е, но си е както трябва. Ето, например, свещеникът. Сутрин се моли от 6 до 9. После се моли вечер от 5 до 6. Тая работа не я разбирам. Да вярваш по часовник. 3 часа дневно вярваш, през останалото време си караш естествено. Или докторът. Лекува от 7 до 2. Ами ако ми се разболява към 3:15, на мен може да ми се боледува, но на него му е време за почивка. Онзи ден ми вика: "Потрай, бе, човек, сега съм седнал да обядвам, а ракията не съм си изпил." Ми да потрая. Ама доколко? Ризата ми изсъкна. Някой път не ми се тръгва за кулата. Не знам какво ще намеря. Нали не се заключва вратата и нощем пикаят. Едно друго. Намирам разни работи. Ще чистя. Как няма да изчистя? Добре, че са му дървени чарковете. Щяха да ги окрадат, ако не бяха дървени. А иначе се ядосват. Брат ми, като беше болен, и отида да го видя, защото ми се обажда и вика: "Ела да се погледнем, че може да е за последно." И аз тичам на село. Пък той киха, кашля и го хванала дрискавицата. Ама нали не е свикнал да боледува? "Не знам колко време ми остава", вика. "От кое време?" питам го. "Човешкото или кое?" Хората са много привързани към времето си. Затова не им вървят работите. Все си броят парите, времето. Минутата цепят. Та като ходих при брат ми и часовникът не бил 2 дни, като се прибирам и всички ме питат, от гарата ме започнаха: "Защо, бе, човече, часовникът не изби?" На мен за тая работа не ми плащат. Навивам го, защото все някой трябва да го навие. Той е като живо. Трябва да му обърнеш внимание, иначе умира. Като на комшията жената. Той замина за 3 години, а тя взе, че умря.